И здравейте хора! Ето, че днес ще направим едно малко по-различно видео, такъв тип видеа не съм правил, може би, всъщност да, със сигурност не, може би, не съм правил до сега, но видях това такъв тип клипче, може би преди 3-4 години и се присетих всъщност защо аз да не направя такова клипче, защото то буквално е, всеки да изразява мнението си и смятам аз да изразям моето. Да ще говорим именно за това, защо всъщност ни омръзнаха игрите. Мисъл, поне в конкретния случай ще говорим защо на мен ми омръзнаха игрите. Знам, че най-вероятно много хора, поне така си мисля, много хора ще се чувстват по същия начин като мен, защото просто, особено тези от вас, които примерно доста отдавна играят игри, примерно както аз в момента съм на 21 години и играя игри от примерно преди 10 години, може би някъде, като съм бил на 11. Защото преди това нямаше игри, в смисъл, имаше игри, но аз не съм имал компютър до преди това и нямало на какво да играя. Всъщност при мен горе-долу, откакто първото ми клипче качих, може би от тогава някъде, и от тогава имах и компютър, защото аз от тогава почнах да снимам видеа. Та няма значение да не се отдалечавам от темата. Да ще говорим защо всъщност ни омръзнаха игрите. Затова, честно казвам, не може да кажем, че има един отговор, поне според мен, защото при всеки си е различно, наистина според мен за всеки причината ще бъде различна. Но в случая ще ви покажа моята причина, защо според мен са ми омръзнали. То при мен всъщност, нали, да кажем, че не всички игри, но почти всички вече са ми омръзнали, наистина. Просто някакси чувството не е същото каквото беше преди, наистина. Особено когато говорим и за играенето с приятели, защото аз преди под играене на игри разбирах играене с приятели, защото преди това беше най-хубавото нещо. Просто да се... Не знам вие дали си спомняте, дали сте имали такъв момент, но просто аз ще ви опиша моя. Буквално спомням си как, например, бяхме на училище, приключват ни часовете, излизаме в парка, играем, кефим се, радвам се и най-готиното беше като си казваме айде вечерта ще се видим в скайпа, нали? И това беше просто... В смисъл, буквално дори в момента като го казвам ми става някакво мега и такова буквално носталгично ми става, наистина много... Чак тъжно, наистина, в смисъл, не се разчувстваме такова видеото, но наистина много... Едва ли не тъжно ми става, защото спомням колко прекрасни са били тези моменти. Нали, не казвам, че сега като вече сме пораснали отново, вече имаме много прекрасни моменти, но това просто да имаш такъв момент, в който ти не мислиш за нищо друго, освен това да се прибереш и да знаеш, че можеш да си играеш примерно колкото си искаш. Защото да, знаеш, че на следващия ден си на училище, но това е просто училище, наистина. Каквото и да стане ти, може да го пропуснеш, може да не... Каквото и да се случи, няма значение. Докато сега като сме големи хора, вече не е баш така. Аз не съм толкова голям човек, но все пак. Мисля, вече съм в университет и наистина нищо не е същото. И предполагам също, че една от причините заради това, че не са ни интересни е и че в момента нямаме и толкова време, и просто в момента това поне, което виждаме, че като се играе една игра, се търси по-скоро начина как тя да се завърши, как да свърши, да приключиш играта, особено с тези спидърнове, които са модерни, които станаха модерни по едно време. Сякаш хората искат просто по-бързо да приключат играта. Докато преди, не знам дали си спомняш, но просто влизаш в играта, играете с приятели, кефите се, нямате идея какво правите дори. В смисъл просто играете, защото ви е забавно. В смисъл играеш за това, не играеш и не мислиш сега какъв е смисъл и каква точно е идеята и дали ще спечелиш и какво точно ще стане. И точно това е било, че преди нямаше, поне аз не си спомням, не е имало такова изнервяне покрай игрите. Преди действително с игрите, защото идеята им е те да са забавни, да се забавляваш, да отпуснеш. Наистина, и те наистина служаха за това. Докато сега, в сегашно време, сякаш те по-скоро те ядосват, още повече те напрягат, натоварват те. Направят се ги прекалено тежки, ти се прибереш от работа в моят случай, искаш да си играеш, искаш да играеш някоя игра, гледаш, че има апдейти, то не ти занимава, няма с кой, вече всички са пораснали, на никой не му си играе. Особено пък това, което много е гадно това, но като видя някой, примерно мой приятел, че е бил последно на линия, примерно да кажем Steam, преди 3 години, примерно 3-4 години, това е много
наистина е много тъжно такова едно такова, защото наистина аз буквално може би вие виждате и клипче на Minecraft, защото това може би една от игрите, с която така да кажем израснах. Не ми е точно от детството, защото тя излезна доста по-късно, тя излезна 2012, не съм сигурен. Аз тогава вече съм бил на 10, но в началото не съм играл тази игра, аз много късно почнах да играя. Но тя просто ми беше една от най-готиното нещо беше просто да се създадеш. Значи, знаете ли кой ми беше? Сега ще ви кажа. Най-готиното нещо, не знам дали да ще ви върна спомени, но просто да влезнеш в Minecraft, да се опитвате с месеци да си създадете собствен сервер и да не знаете как то всъщност е елементарно, като видиш просто едно видео, но откъде да се сетиш, че може да има видео за това. И най-накрая да успееш да си създадеш сервер, всички влизате, играете, кефите, всичко е грозно, ужасно, защото никой не знае как да строи, но това никой не го интересува. Буквално някой е направил една саборетина, едно квадратче и другите казват, че това е прекрасно и красиво. И всички седите и се радвате и си ходите по къщите, и си ходите на гости, правите си кина, правите си подземия, всички такива неща. Докато сега, като влезна в Minecraft, просто наистина не намирам смисъл от това да я игра. Наистина не ми е толкова забавна. Всъщност въобще не ми е забавна наистина. И просто най-неприятното чувство е когато видиш как например в Steam библиотеката си имаш примерно 40-50 игри, които съм си ги купувал с години, съм събирал цялата колекция, съм искал да събера. И просто стигаш до едни години, в които просто си като добре, си имам толкова много игри, но аз въобще за какво са ми тези игри, ще ги играя или някога. Никога, така и не стигам до момента да цъкна да влезна в някоя игра. Стигам до момента, в който влизам в библиотеката и се чудя и си казвам, не, предпочитам да гледам някой филм или нещо друго да правя или да излезна с приятел навън. Просто не ми идва отвътре да игра, наистина. Много е странно и не знам. Единствената игра, която останала да ми е интересна е CSGO. Тя наистина ми е... Да. Но просто наистина са тези два, с които са примерно на 12-13 на такава възраст. Наистина, със сигурност бих ви дал един съвет в момента да се радвате на тези си години, защото наистина в момента това са, колкото и клиширано звучи, това наистина са ви в момента един от най-хубавите години в живота и дори най-хубавите, защото в момента играете постоянно с приятели, това може да са ви последните игри заедно, наистина последните моменти, които говорите. Така че наистина играйте заедно, цъкайте постоянно, има време за всичко, има време за учене и такива неща, но в момента наистина вечер, като имате време, не си играйте сами, играйте си с приятели, защото това са такива незабравими моменти, които наистина ще ви липсват в бъдеще и наистина радвайте се на този момент, така че да. Това беше от това клипче, надявам се да ви е харесало, много различна тематика беше, разчувствах се, но да, надявам се да ви е харесало, може да споделите вашето мнение по тази тема и ще се радвам да ви видя отново в следващото клипче. Чао от мен!